Чифликът край границата. Роман от Йордан Йовков. Давид Кьосито отиваше към крайната махала. Той беше много загрижен и ако срещнеше някого, нито се спираше да приказва, нито мислеше да се шегува, както му беше обичай. От няколко деня син му Йосип го нямаше вкъщи. Заминал беше някъде, но къде, Давид не знаеше. От друга страна пък, той много добре знаеше какво се шука и готви от някое време насам. От село бяха липсали, както казваха, още 5-6 момчета. Най-буйните глави, най-разпалените, уния, които все с Йосифа лягаха и ставаха. Ако тия момчета ги няма, те са там, дето е Йосиф. Всичките бяха от крайната махала. И Давид затой отиваше там. Ще се срещне с някой от бащите им и направо или с заобиколки ще гледа да научи нещо. Той бързаше и все тъй гледаше надалеч пред себе си. Като стигна в крайната махала, Давид позабави стъпките си и взе да се оглежда насам, натам. Минаваше покрай къщата на Йови, брата на Гърдя, и видя навътре в двора жена му. Давид се спря. Евтимио, извика той. Де е стопанина ти? Де е Йови? Йовица се обърна и дойде по-наблизо. Също като мъжа си, и тя беше висока и стройна жена. За кого питаш? За Йови, за кого? Де е той? Че знам ли го де е Йови? Йови, откакто се е съмнало, не се е прибрал вкъщи и той ми било мъже. Завика сърдито тя, като клатеше глава. Като не си били кадърни да гледат къща, да не са се женили. Все по тез партии тичат, кучета да късат и партиите и главите им. Какво ма? Какво си кипнала? Кипнала съм, че и до тук ми е дошло. Тя тури нещо в пръстилката си, изправи се и тръгна към къщи. Когато вече щеше да се влиза, обърна се и викна. Ако Йови ти трябва, там, към дядови Пейови. Там са всички. Дошел е някой там, лъжи ги, а те го зяпнали в устата и го слушат. Своята работа не уредили, хорската ще уреждат. Все тъй сърдита тя се влезе в къщи. Сърд жена, помисли си Давид. Но веднага му мина през ума. Евтимия има право. Ако не са жените, нас и кучетата няма да ни ядат. На нас не дай да седим в кръчмата и да бистрим политиката. Давид погледна към най-крайните къщи, гдето живееше дядо Пейо. Спомни си думите на Евтимия и то час разбра каква е работата. Той беше чувал, че наоколо по селата обикаля братя Карталев. Братой е Карталев, един прочут агитатор. Той не беше учен, селянин беше, но говореше хубаво. Пък и отракан човек беше. Давид знаеше, че Карталев е бил през Дениси в НИДЖ и оттам е дошъл тук. Той е дошъл и него са отишли да слушат, каза си Давид и тръгна натам. Не му се отиваше твърди към дядови Пейови. Кучета бяха синовете му. Все ще се заедат с човека. Но Давид беше любопитен и не можеше да се удържи и да не разбере какво става. Той знаеше, че крайници нямат твърди доверие в него, защото го смятаха за приятел на кмета, на Илия и на другите чурбаджии. А и чурбаджиите много не го обичаха, защото син му Йосиф най-много против тях работеше. Така Давид оставаше по средата и не можеше да угоди нито на едните, нито на другите. Тайно в себе си той се гордееше с Йосифа и зато и клонеше на тая страна, на където беше и той. Дядо Пеевата къща беше малка. Там много хора не можеха да се съберат. Давид я отмина и надникна към градината и към хармалъка. Там, под един навес, той зърна гърбовете на много хора. Ето къде беше събранието. Давид се повърна, заобиколи и тъй се вмъкна под навеса, че почти никой не го забеляза. Пък и такова време беше дошло, че крайненци малко искаха да знаят, ще ги чуе ли Давид или не. Под навеса имаше 20-30 души крайненци.
Всички бяха прави и слушаха. Давид се поприлепи към гробовете на селените, които бяха най-назад, и като погледна на тръмината им, видя, че наистина им говореше Карталев. Той тък му се почиваше и с една голяма червена кърпа бършеше челото си. Имаше сухо, обтегнато лице, с тънки руси мустаци и с сини очи. Облечен беше нито по-селски, нито по-градски, с панталони, но сабичка и с червен пояс. На главата се носеше сив, извихтял каскет. Братя, продължи той с остър, прегракнал глас, като туреше червената кърпа в пояса си. Дошел е съдбоносният час. Най-важният, най-решителният час. Две сили, два врага ще се ударят. Народа и неговите тирани. Народа ще раздруса юнашката се снага и ще смъкне изедниците от плещите си. Не сте ли виждали как бика, като се оттърси, защото пръст и сламки има на гърба му, падат? Братя, ви не трябва да се делите от другите. И ви трябва да се наредите там, дето са всички. Един голям камък сам човек не може да го подига. Но като се съберат много, ще го подигнат те. Ами, ще го занесат, дето поискат. Сговорна дружина планина пробива. Той спря и помълча. Както изглеждаше, беше много уморен. Братя, продължи той, аз ви казах каквото имах да ви кажа. Помислете и решете. Но ви не може да решите друго, освен да се наредите и ви под знамето на народа. Бог е с нас и ще ни помогне. Той каза още няколко думи, които Давид не чу и свърши. Нямаше нито ръкопляскание, нито се чуха одобрителни думи. От умора и напрежение Карталев беше прибледнял като смъртник. Той пак забърса лицето си с червената кърпа. Някой му говореше, той го гледаше и го слушаше, но явно беше, че не разбира нищо. Все тъй залисан и разсеян, той тръгна да излезе. Двама от дядо Пеевите синове бяха с него. Карталев беше се поудалечил доста, когато се досети, че трябва да се вземе с Богом. Обърна се и каза: С Богом ви на всички! С Богом, с Богом! Някои, които бяха по-отзад, извикаха: Здраво дръжте и ние сме с вас! И ние идем! И ние идем! Не е седелим от народа! Щом останаха сами, крайници се поотпуснаха и тъй както отседени прави бяха се уморили, едни насядаха по стоварените в навеса мертеци, други наклякаха по крестените и запушиха. Е, сега какво ще правим? Каза Йови, който както всякога стоеше начело. Кажете да видим. Какво ще правим? То се видя. Вече какво ще правим? Каза Велко и позасука дебелите си мустаци. Работи мученето на тос главанец, ей! Каза някой. Говори май с челяк като разпран. Говори. Остави му говоренето, махна с ръка дядо Пейо. Кажи ми ти, мене таквос. Кажи ми, дето го казва, влиза ли в работа, той ми кажи, Бейове. Аз май не му разбрах. Майко, пешки са приказките му. Какво каза, а? Йове, какво каза? Ехе, извика Нейчо. Челяка приказва два сахатя, а той не разбрал. Дядо Пейо се обърна цял към Нейча. Кипна, брадата му затрепера, но се въздържа и не каза нищо. Какво каза ли? Усмихна се Йови и се залови да обяснява на дядо Пея. Каза да сме отидели таз нощ в Сърнино. Там ще ли да додат и други села. Като се съберем много, щяло да се намери кой да ни поведе и да ни каже какво да правим. Нищо не разбирам, каза дядо Пейо
и замига изпод гъстите си спуснати надолу вежди. Нищо не разбирам, повтори той. Кой ще ни води? Защо ще ни води? Ех, дядо Пейо, извика някой. Много назад се останал ти. Я го остави. То ще ляка, като че от небето е паднал, разсърди се Велко. Слушай, дядо Пейо, започна кротко Йови, като се усмихваше. Народа ни иска вече да търпи. Сега за пръв път ли ще го казваме? Не го ли знаем? Та, като се съберем в Сърнено, ще ни дадат пушки и командири. След това ще ударим на града и ще вземем властта. Ей, какво каза Карталев? А, тъй ли? Остана като втрещен дядо Пейо. Тъй била, а? Тъй я, съпна се Велко. Йове, какво се разправяш? Ще вървим дето са всички и толкос. Таз работа трябва да се обмисли добре, каза Йови. Динката с бледно навъсено лице и с увиснали черни татарски мустаци, както беше седнал върху дървата, скочи и замаха с ръка. Какво ще мислим, бе? Какво ще мислим? Малко ли сме мислили досега? Още ли ще търпим? Сеги му е дошло времето. Сеги ще се разправим. Народа ще решава сега. Хайде, грабвайте, брадвайте и да вървим. И аз тъй ще кажа, обади се Нейчо. Все ние ли ще теглим? Да вървим и туй то. Някои по-млади крайници извикаха. Ние сме го решили. Ние отиваме. Ще си видим сметките с кожадерите. Да видим сега, кой ще ни стои на среща. Йови почака, докато позамлъкнат и се обърна към Велка. Велко, ти какво ще кажеш? Велко прикара длан по мустаците си, пламна, рече да каже нещо, но се сепна. За първи път той видя Давида. Ти какво търсиш тука? Сопна му се той. Какво ще търся? Ей, тъй, додох, каза Давид. Какво, и аз челяк не съм ли? Не си челяк ти, чурбаджийско ухо си. Да си вървиш от тука. Я ме остави, Велко, каза Давид, като отначало се усмихваше, но после се разсърди. Остави ме, че не знаеш какво ми е пламнала главата. Син ми Йосиф от три вечери го няма. Де е отишъл, не зная. Ама виждам, че и той е тръгнал по тези работи, дето ги разправяте тука. Момчето ми го няма, завика някак отчаяно Давид, като гледаше Велка. Дошел съм да науча нещо за него. Знам аз за какво си дошъл. Дошъл си да чуеш какво приказваме, та да го обадиш на чурбаджиите. За Йосиф съм дошъл. Йосиф е барем с вас. Велко, остави човека, намеси се Йови. Право, казва бай Давид, че Йосиф е с нас. И той с хубаво ни казваше, ама няма кой да го слуша. Остави ти бай Давиде сега. Кажи какво щеше да кажеш. Велко се поизпъчи, дигна единият си пръс и каза. Да вървим. Той знам аз. Както рече сватенака Динко, грабвайте, брадвите, и да вървим. Дядо Пейо мина напред. Къде бе? Къде ще вървите? Бързо заговори той. Де? Де? Кажи де? Ако е за сербезлик, аз съм по-сербез от тебе. Чуваш ли? И я ги виж, синовете ми, шест души са, като вълци, само да им река, дръжте, къде ще вървиш? Какво ще правиш там? То е все едно да оставиш питомното, че да гониш дивото. Ни таквос, нас си да гледаме, чуваш ли? Нас си да гледаме. Сега му е времето да изорем манолаковата нива. Глъчката наоколо поутихна и крайници дадоха охо. А поручика? Попита някой. Поручика? Какво ще ни прави поручика? Поручика го няма, каза Йови. Тази сутрин ми каза един войник, че го нямало. Заминал надолу по границата. Видя ли? Видя ли? Бързо заговори дядо Пейо.
Ще впрегнем плуговете и ще изорем нивата. Ако таквоз, ако не си помогнеш сам, кой ще ти помогне? Тя, унази работа в касабата, ти я остави не. Тя голяма работа, тя не е за нас. Засей, таквоз, засей си ти нещо, ако можеш, та да не ти стоят децата гладни. Туй знам аз, другото е вятър. Добре де, съгласи се Йови. Той е най-лесното. Него можем да го направим, когато поискаме. А за другото, за него какво ще решим? Ако излезем да орем нивата, не е ли хубаво да отидат, да идат някой от нас и към града? Ще свършат хората работата сами. Сетне ще ни е мъчно. Бай, Динко, Нейчо, не искате ли да идете ви? И там да има наши хора. Хайде, вземете 10 души и вървете в Сърнено. Динката и Нейчо, недоволни, че не ги послушаха още в началото, мълчаха. На Давид Кьосто му мина нещо през ума и се поусмихна. Какво се смееш, клъвна го Велко? Смея се, защото правим, що правим, все в чифлика си удряме главите. Там ни е спасението. Какво? Ти за Манолаки ли си се замислил? Не мисля за Манолаки аз. Мисля какво щеше да бъде, ако Манолаки беше умрял, а Антица беше жива. Ха! Хлъцна от очудване дядо Пейл. Какво щеше да бъде, ако беше жива Антица? А? Какво щеше да бъде? Щеше да ви даде нивата. Той щеше да бъде, каза Давид. И щеше да я даде без Вик, без Олилия. Давид се позасмя, поклати глава и добави. Би тя и целият чифлик щеше да ви даде. Какво? Че тя го е казала. Аз от устата й съм го чувал. Нямаме нужда ни толкова много, от толкова много земя. И сиромасите имат деца. И те трябва да живеят. Тъй казваше. Миг-два никой не продума. Всеки мълчеше и гледаше пред себе си, като че се припомняше нещо. Дядо Пейо каза. Бе, Антица... Антица беше друго. Антица беше като майка за сиромасите. А сега таквоз... Нямаш Антица на среща си, а онзи, Багабонтин, Манолаки. С него трябва да се разправяме. И ще се разправим, извика някой. Той пак завел дело, щял да не съди, затето бяхме излезли да орем нивата. Искали сме били да го убиваме. Лъжи като циганен този дъртак. Тошо ги прави тези работи. С началника наедно ги прави. Свърши се. Няма началник сега. Омразата към Манолакия, като че примири и събра пак наедно всички крайненци. И ония, които бяха около Динката, и те се наежиха срещу Манолакия. Дигна се страшна глъчка. От всички страни ругаеха Манолакия и му се заканваха. Щяха да отидат да изорат нивата. Затова вече не ставаше дума. Някои сега предлагаха пък да отидат в чифлика и да накарат Манолаке да подпише, че се отказва от нивата завинаги в полза на крайненци. Все пак Давид Кьосето минаваше за свой човек на Манолаке и като видя каква буря се дигна против него, стесняваше се да стои повече между крайненци и незабелязано се измъкна от навеса. Като излезе на улицата, неговата собствена грижа пак го намери и го притисна. За Йосифа той нищо не беше научил, макар че за той беше дошъл. След малко той видя Костадин, ловеца вън на двора в къщата му и забърза към него. Едно от момчетата, които бяха липсали с Йосифа, беше Костадиновият син Янко. Най-напред Давид разправи на Костадина какво го носи тадява. Костадин дялаше нещо, гледаше си работата и не можеше да се разбере, слуша ли Давид или не. Отведнъж той захвърли тислата, забърка в пояса си за цигари и каза: Аз, той е ни храмни майко, моя син, да бях го усетил, щях да му дам немо едно ходене, ама не го усетих. Той запали цигарата си, дръпна от нея и продължи. Казал на майка си, ама тя сега ми обажда, мале. Обажда, мале. Рекал,
Дай да ти целуна ръка, че я се видим вече, я не. А на онуката ми, на дениното момче, на Павля, подарил му хармониката си. Той беше си купил една хармоника у нас година от панаиря. Подарил му я и рекъл: мене може да ме убият. Рекъл: вземи хармониката, Павли, и кога свириш с нея, да си спомнеш за вуйча си. Гласът на Костадина малко потрепна. Той закашля от тютюна, по-отведнъж се скара на Давида. Какво ходиш сега? Какво се вайкаш? Твоя син е крив. Той ги поведе подир себе си. Той ги надъха. Ти, като баща, да беше го спрял, да беше го вразумил. Или си дошъл сега, шега да се биеш с мене? Давид загледа очудено Костадина. Гледай го какъв е, каза той. Аз се чудя какво да правя, а той шега. Той се поразсърди и се обърна гърбом към Костадина. Да съм го вразумял. Какво ще го вразумявам? Малък ли е? Глупав ли е? От мене повече знае. Учен е. Какво ще му казвам? Пък и дали иска да ме знае за баща? Човекът върши каквото си ще. Как ще стоиш насреща му? Разсърден, Давид си тръгна нагоре, като все си говореше сам със себе си. Като се поудалечи, той се обърна. Костадин дялаше пак при вратника. Но не него гледаше Давид. Отвъд неговата къща, около навеса на дяда Пея, бяха наизлезли крайници. И още не бързаха да си ходят. Трупаха си на купища. И като говореха, чуваше се чак до тука. Давид продължи пътя си. Какво мислят да правят тези хора? Помисли си той и след малко сам се отговори. Не знам какво мислят да правят, ама лоши работи има да стават от утре.